Христос. Страхът ни кара да се фокусираме върху проблемите, които виждаме по новините, в живота си, на работата, но вярата ни помага да се фокусираме върху това, което Бог вижда. Вярата ни кара да виждаме отвъд лошите новини, физическите симптоми и всички гиганти пред нас. Ако днес сте атакувани, воювайте с меча на духа, който е Божието Слово. Ако се борите с безпокойство или лекарите са ви дали лоша диагноза, знайте, че не е достатъчно да сме слушали, че в неговите рани сме изцелени. Имате ли финансови затруднения? Бизнесът ви изпитва ли трудности? Не е достатъчно само да сме слушали Божиите обещания. Не, трябва да ги слушаме отново и отново, докато обещанията пуснат корен в сърцата ни. И когато това се случи, ще бъдем добрата почва, за която Исус говори в притчата за сеяча, и ще дадем жътва, която е 30-кратно, 60-кратно и 100-кратно повече. Знаете,